Кресна да вземе думата и да изкаже своите аргументи и доводи, защото ние другите няма какво да бъдем убеждавани, ние сме взели своите решения. И това е този резултат от решението на Кресна е след много срещи между нас и междуведомствени и така нататък, така че е редно и удачно да слушаме първо колегата и тогава да коментираме каквото и да е. Благодаря, господин Пандитов. Господин Георгиев. Николай Георгиев, след на община Кресна. Колеги, извинявам се, ако община Кресна да се спирачка за получаване на европейски средства от другите общини. Но аз като кмет на общината, значи първото, което е и общинските съветници, които са взели това решение, ще излизат от базата на средна работна заплата на община Кресна от 450 лв. 65% от хората в Кресна взимат минималната работна заплата. Питам аз как ще понесат увеличение от 3 пъти увеличение на водата, при положение, че в Кресна в момента е 39 стотинки. И 10 стотинки канализация са средно 50 стотинки. Да, няма какво ме обижават. Аз знам какво е ВиК асоциация. И министър Павлов каза, че ако не влезе тази асоциация, няма да има финансиране в сектора. Но вашите представители, където бяха на срещата, също чуха мнението на хората. Значи имаше над 200 човека в залата, работно време, 3 часа след обед. Нито един гражданин не изрази мнение, че трябва да се присъединява на тази асоциация. Нито един. Значи Кресна темата е много болна. Значи по-лесно е и при Гоци Делчев, по-лесно е Смитлик, по-лесно е в Петрич, където водата беше скъпа. Значи при нас ефтината цена, ниският социален статус на хората, ниските работни заплати. Знаете, след 3-4-5 години ще бъде премахната и магистралата. Над 50% от доходите, които влизат в община Кресна, са точно този главен път Е79. С увеличаването на водата, с махането на главен път Е79, значи ние обезлюдяваме цел един район. И Кресна и Струмяни ще бъдат обезлюдени. Давам гаранция, ще говорим след 5 години, след 10 години. Не съм излезнал аз с решение, както ме обвиняват някои хора, че аз съм отдел там хората да стъчкуват или плакати да видят. Нашия водопровод е направен на доброволни начала, с лични средства от гражданите. Не е направен от държавата. И тази тема за ВиК сектора е много наболяла. Много наболяла. 13 общински съветника, един гласува за присъединяване. Председател на ГЕРБ. Какви са му мотивите, не знам. Явно чисто политически. Значи ние не политизираме нещата. Другите 3 общински съветници на ГЕРБ въздържали се. Другите 2 на групата на бившия кмет също въздържали се. Вашите представители могат да потвърдят. Не съм аз спирачката. Не е Николай Георгиев спирачка. Хората са спирачката в Кресна. Ако някой от вас, даже аз предлагам, кметовете, в този състав с журналистите, да направим една среща с гражданите на Кресна. Значи ние може би не знаем как да го обясним. Елате вие, обяснете го, да ви чуят. Правихме среща с господин Михайлов, правихме среща с Лиляна Павлова. Аз съм наясно. След среща с областния управител, всички общински съветници поеха ангажимент, че ще си разговарят с техните избиратели. Аз не мога да кажа, Иване, ти гласувай за, ти гласувай против. Това от мен. Благодаря, кмете. Обяснението е ясно. Лесно може да се обясни на хората. Например, община Симитли има готови работни проекти за 120 милиона лева, свързани с водния сектор. Голяма част, сигурно над 90% от тези проекти са спечелени, са направени с пари спечелени по оперативна програма Околна среда, техническа помощ за проектиране. Това са някъде около 6 милиона лева. Тези 6 милиона лева по принцип при всички положения, след като нищо не може да се случи с тези готови работни проекти, ще се наложи държавата да ги върне на Европейската комисия. Обречена е цялата област, нищо да не се случва през следващите 5 години в сферата на водния сектор. Срива няма да е само в община Симитли, сриваше във всички общини, включително и в Кресна. И тогава какво ще обясним на хората? Тогава кажете какво ще обясним на хората.